клас бе? Ами, свиря от 16 годишен. За първ път точно започнах да ходя на уроци, когато бях на 16 години. И от тогава нататък не съм спирал. Просто това ми е изключителна тръпка и начин за изразяване. По принцип доминира позитивното отношение. Говоря от гледна точка на това, че хората се кефат примерно на хитови парчета, примерно на U2, на Елвис Пресли, Джеймс Блънт, Боб Синклер или Бон Джови. 90% от хората всички реагират позитивно това, което съм наблюдавал. Почти 9 години вече свира, значи 9 години свира на улицата и почнах така като на шега, просто бях в период, в който не бях щастлив да работя тия неща, които работех. И опитах така като на шега и хората точно реагираха изключително позитивно и това по някакъв начин ме окрили, като видях, че толкова добре се приема това нещо и така хората се радват от сърце и горе на това инвестират и в, така да се каже, в това, което правя и тия пари, които те ми дават, аз примерно, така да се каже, реинвестирам ги в аз да записам някакви авторски парчета и паралелно тези пари, които хората ми даваха на улицата, ги инвестирах в обучение. В смисъл, завърших кино и телевизионна режисура и втора специалност музикално в мене и сега уча кино знание, тази година се дипломирам в надфис. Това е нещо, за което мисля, съм създаден. В смисъл, точно чрез музиката аз изразявам себе си и давам на хората емоции. Искам едновременно да разчувствам, едновременно да карам хората да се усмихват или да танцуват или да се смеят. За мен това е важното, че музиката дава криле, дава вдъхновение и кара хората да борят из различни светове, емоционални светове имам предвид. А всяка една песен е различно наситен емоционален свят. Това е.